Днес Брайан Перея записва своята среща номер 21 в хода на кампанията. В търсене сега на 9-ти гол е колумбиецът. Добрата намеса на Петър Дебърлиев тук предотврати опасности за вратата на Хевър. Ето Перея се върне обратно към головете. И след това в първите дни на месец март колумбиецът се разписа, носейки победата на... Клери Сербер. Добро подаване към Момчил Цветанов. Възможно за Ботев Раца. Петър Дебърлиев отново е човекът. Създадена ситуация пред противниковата врата. Тима на домакините бе най-близо до това да открие резултата. Страхотен поглед на Клери Сербер. Забеляза абсолютно непокрития в наказателното поле на тима от Пазарджик. Момчил Цветанов. Достатъчно бързо обаче капитана на гостите Дебърлиев скъси дистанцията между себе си и Момчил Цветанов. Доста. Само един гол в предходните 7 шампионатни срещи за тима от Пазарджик. Възможно за Ботев Раца. Изстрел, който е отразен от Петър Дебърлиев. Капитана на Хевър се справи с тази ситуация. Как обаче се стигна до нея? Момчил Цветанов с добро подаване към Клери Серберб. Едно докосване до топката, за да се обърне с лице към вратата за Клери Сербер. Второ